Здравейте и добре дошли в Домът на почасовата работа. При нас всяка тема за почасовата работа е изключително задълбочено изследвана и много интересна за аудиторията ни. Днес нас гост е изключителната дама Лиляна Великова и с нея ще си разговорим по-подробно за почасовата работа в Европа, в света и, разбира се, от нас. След успешна кариера зад граница, работа с големи корпорации, пред нас стои млада и крехка дама, която обаче е стихия в управлението на човешките ресурси. Тя е лидер, ментор, тя управлява стратегии за успех на големите корпорации. Днес Лиляна е написала книга и решава да се завърне в България на родна земя. Тя е тук, за да ни разкаже за пътя на успеха, за почасовата работа по света и у нас и за това какво е да бъдеш управляващ в големите корпорации. Здравей! Здравей, Стеф! Много ми е приятно да съм тук с теб и да имам честта и възможността да разговаряме на тази толкова чувствителна и актуална тема, не само в България, но и в Европа и в света, която е почасовата заетост. И ще се радвам да споделя с теб и с твоята аудитория какви са практиките, каква е културата по света относно почасовата заетост. За начало да започнем от това къде стои България и къде светът и тенденциите на почасовата работа намират място днес у нас. Разкажи ни повече за почасовата работа в световно ниво, в европейско ниво и съответно огледалото в България. Разбира се. Ще започна малко отдалече, ще ви споделя малко за себе си и моят опит, за да знаете откъде извират моите знания, които ще споделя с вас. Аз имам 20 годишна практика в управлението и развитието на хора, като голяма част от моят опит е в големи международни компании, в чужбина компании като H&M, като Hewlett Packard, като Cognex Corporation. Отговаряла съм за хиляди хора в над 45 държави по света, като последната ми корпоративна роля е била базирана в Германия за Cognex Corporation, където отговарях за инженерните организации на цялата корпорация в Европа, в над 20 страни в Европа. Също така съм работила и в Холандия, в Нидерландия и мога да споделя и моят опит там. Относно почасовата заетост в света. Значи светът като цяло е разделен по отношение на културата на почасова заетост и основното разделение между Европа и САЩ. В Европа културата на почасова заетост е много добре застъпена в развитите страни, в Североизточна Европа в частност, като водещи в почасовата заетост са страни като именно Нидерландия, Германия и скандинавските държави, където работата на непълен работен ден е широко разпространена, тя е социално приета, законовата рамка на тези държави третира по един и същи начин заетите на непълно работно време и тези, които са заети на пълно работно време. Това е чудесно. А социалните политики там дали са да подпомагат тази почасова заетост или по-скоро не? Разбира се, социалните политики подпомагат тази и законовата рамка подпомага тази почасова заетост, особено когато става въпрос за родителски отпуски. В държави като Холандия, като Германия, родителската отпуска, първо не говоря за майчинство, говоря за майчинство и за бащинство под общия термин родителска отпуска, където в държави като Германия тя може да е споделена между двамата родители и разбира се да се вземе напълно, т.е. човек да отсъства напълно от работа или да се вземе частично до третата година от раждането на детето. Когато служителят реши да я вземе частично тази отпуска и когато в Германия служителят иска да работи на 50 или повече процента, работодателят е задължен да го приеме. Стига това да не
вреди на работният процес. Така че законовата рамка, социалната рамка, гъвкавостта на работните графици от страна на работодателя е много разпространена, много добре застъпена и много добре разработена в тези държави. Доколкото ние знаем, има директиви, които благодарение на Европейския съюз вече се интегрират в България и тук от 22 година работодателят също е задължен при поискване на родител, връщащ се от майчинство, да му промени мястото на работа или часовете, без това да има някакви особени наказания за този служител. Стига, разбира се, това да не пречи на служебните му задължения. Това е знак, че и в България, въпреки че само от 2 години, успяваме да бъдем в тенденция и в крак с това, което става по света. Разбира се, българското законодателство е доста напредничево, бих казала. Българското трудово законодателство до голяма степен е базирано върху немското трудово законодателство. То ни служи като модел. Немското трудово законодателство е изключително добре разработено, но то е малко ригидно. Но нека да кажа малко повече и как изглежда, какви са нагласите към почасовата заетост и в други части на света, в частност в Америка, в Съединените американски щати. Там имаме противоположна нагласа на тази в Европа и в развитите държави в Европа. На непълната заетост се гледа като неквалифициран труд предимно, там заплащането е по-ниско, социалните придобивки са по-малко, социалните осигуровки са по-малко, поради това се дължи на американската култура на работа, която е свързана с успеха и с постигането на резултати и която често налага така наречената култура на дългите работни часове. За един американски работодател често не е достатъчно да работиш 8 часа, а трябва да работиш извънредно, като това, разбира се, не се плаща. И поради тази причина в щатите на почасовата заетост се така гледа с подозрения от корпорациите и много американски корпорации също така, които имат представителства в Европа и в частност в България, не гледат с добро око на почасовата заетост, именно заради тези културни разлики от двете страни на океана. Все пак там има толкова много желащи да работят почасово, че този отрасъл така или иначе се развива, но ние разбираме и големите разлики от това работата да бъде почасова в Европа и работата да бъде почасова в Америка. Какво ще ни разкажеш за бизнесът и почасовата работа? Нека да ви разкажа още малко и как изглежда като цифри почасовата заетост в страни като Германия, Нидерландия и България, за да видите какви са основните разлики. Нидерландия, както казахме, е лидер в почасовата заетост в Европейския съюз и според последните данни на Евростат от 2023 година, почти 39% от работната сила е заета почасово на непълен работен ден. И това се дължи не толкова на нуждата на хората да се грижат за малки деца, за възрастни родители и така нататък, или липсата на пълна работна заетост, колкото до тяхната култура. Холандците са изключително фокусирани върху техният well-being, върху тяхното благополучие, върху баланса между личен живот и работа. И те казват така: защо ми е да работя дълги часове и да печеля повече пари, когато няма да имам време, кога да ги харча, няма да имам време за семейството си, за приятелите си, за хобитата си, за нещата, които ме правят щастлив. Така че при тях почасовата заетост се дължи на тази културна особеност, че те са изключително фокусирани върху добруването, върху благополучието си в личен план. Германия е следващата страна, която води под почасова заетост. Тя е с около 29% от работещите заети на непълен работен ден.
В Германия тази особеност културно се дължи също на факта, че германците са изключително дисциплинирани, организирани хора и те много държат както добре да си свършат работата в офиса, така и да имат добри взаимоотношения в семейството, достатъчно време за себе си, за семействата, за приятелите си, за хобитата си. Всички германци имат хобита, повечето от тях практикуват различни видове спортове. Така че почасовата заетост в тези две водещи в Европейския съюз държави осигурява един изключителен баланс между личния живот и работата, между личното благополучие, здраве, физическо, ментално, психическо здраве, което също така осигурява по-добра мотивираност и по-висока производителност на труда, защото когато човек си почива добре, грижи се за себе си, има достатъчно време да се възстанови след работния ден, той на другия ден е много по-ефективен в работата си. Точно така. Може би една от причините за намаляване на 8-часовия работен ден в Европа са точно тези подбуди, които ти казваш. И в повече държави забелязваме, че вече имаме намаляване на часовете общ труд, който се полага за седмица. Като това наистина се оказва много благоприятно върху хората, които работят по-малко часове и повече време за любимите си занимания. Точно така, и това се дължи отново на много проучвания, които са показали, че не времето прекарано зад бюрото или зад компютъра е определящо и за резултатите, които ще постигнем по време на работния си ден, напротив, нашето състояние на духа, на енергията, която влагаме, на способността да се фокусираме, зависи много от това колко време имаме за възстановяване. И именно по-късата работна седмица като цяло ни дава тая възможност за гъвкавост, да обръщаме повече внимание на себе си и съответно да сме по-заредени, по-мотивирани на следващия ден и да си свършим работата вместо за 8 часа да я свършим за 6. Защото в много случаи това е напълно възможно и в много случаи, когато служителите работят на пълен работен ден, те така се чудят как да си запълват времето или как да протакат, за да не разбере техния шеф, че всъщност могат да си свършат работата за по-кратко време. Разбира се, в зоната си на комфорт, да. Всеки лесно може да избяга, но пък при почасовата работа нямаме тази сигурност, както при дългосрочните ангажименти с компанията. Но все пак, дали може да ни разкажеш повече за разликата в поколенията? Как поколенията гледат на почасовата работа и на дългосрочните ангажименти с работодателите през различните периоди, когато са родени? Разбира се, това е изключително релевантен въпрос. И разликата в нагласите на различните поколения към почасовата заетост е факт. И именно тази разлика определя тенденциите на пазара на труда днес и ще ги определя и за бъдеще. Като говорим за поколенията, нека първо да споменем кои са в момента поколенията, които са активни на пазара на труда у нас в Европа и по целия свят. Основно имаме представени 4 поколения. Ще започнем с най-старшото поколение. Това е поколението на бейби-бумерите. Това са родените между 1946 и 1964 година. Към момента те представляват 15% от работната сила, като, разбира се, в бъдеще те ще намаляват като процентно съотношение, защото това поколение навлиза в пенсионна възраст и все повече ще се оттегля. Почасовата заетост при това поколение е много широко застъпена като плавен преход към пенсионирането, защото знаем, че излизането в пенсия след като си работил над 40 години е една рязка промяна, която не се отразява добре физически и психически на много хора. И на Запад това е много често срещан подход.
когато приближиш възраст за пенсиониране, да започнеш да работиш все по-малко и по-малко, по-часово и така плавно да преминеш в пълно пенсиониране. Също така при това поколение почасовата заетост е застъпена при вече пенсионираните хора, които обаче искат да останат активна част от обществото и избират да работят почасово в тяхната сфера или да проучат нови сфери, да развият нови умения и все още да допринасят за обществото, също така и да имат допълнителни доходи. Това само показва, че почасовата работа се приема абсолютно еднакво добре от всички възрасти. Тя не е нещо, което е ново, а по-скоро наистина е инструмент хората да се чувстват по-добре и да дават различни неща още на самите нови поколения и на самите себе си чрез работа, точно колкото те имат нужда и когато имат нужда. Точно така, почасовата работа има място в всички поколения, във всички възрасти и нека разгледаме втората възрастова група, второто поколение, което представлява почти 1/3 от пазара на труда в момента и това е поколението Хикс, родените между 1965 и 1979 година. Това поколение избира почасова работа предимно, когато има нужда да се грижи за деца или за възрастни родители. Това поколение е активно в момента на пазара на труда и то ще продължава да бъде активно. Следващото поколение, следващите две поколения са изключително интересни, защото именно тези две поколения променят световния пазар в посока от дългосрочна заетост при един работодател на пълно работно време към по-краткосрочно ориентирана, проектно базирана, фриланс, гиг икономи тип заетост. И първото поколение е поколението на милениалите. Това са хората родени между 1980 и 1994 година. Те представляват 35% от пазара на труда в момента, като те ще се запазят стабилен процент през идните 10-15 години, защото това са хора, които вече са активно на пазара на труда, навлезли и те ще останат там преди да навършат пенсионна възраст или преди да се оттеглят рано, както също така е модерно сред тези среди. Милениалите, според различните проучвания, са поколението, които са най-склонни, най-често избиращи работа на непълно работно време и това се дължи на различни фактори, като единият основен фактор е този, че това е поколението, което се грижи за подрастващи деца в момента и което има нужда от повече свободно време, от повече гъвкавост, за да може да разполага с достатъчно време за грижите за децата и семейството, едновременно с това да гради кариера. Следващото поколение, което е много интересно, е поколението Z. Това са родените между 1995 и 2009 година, които вече са навлезли на пазара на труда и предстои да навлязат активно на пазара на труда. В момента те представляват около 15% от заетите, като се очаква в рамките на 10 години в 2035 този процент да нарасне с 10%. Това е поколението, което е така нареченото Digital Native поколение. То е родено в дигиталната ера, родено е в интернет, родено е в социалните мрежи и това е неговият естествен хабитат, който този хабитат предлага изключително много възможности за работа и за реализация извън този клиширан модел на дългосрочна заетост от 9 до 5 при един работодател за дълъг период от време. И именно тези две поколения, милениалите и поколението Z, са тези, които променят пазара и ще продължат да го променят в полза на почасовата заетост, в полза на работата по краткосрочни проекти, по ясно дефинирани задачи, събираме се специалисти, за да постигнем ясно дефинирана цел и после всеки продължава по пътя си, работи по следващ проект и така нататък. Точно така. Значи тези хора са родени в една различна сфера и те няма как да продължат да работят
остарите модели. Те налагат наистина един нов поглед върху това, как и за кого да работим. Сега би ли могла да ни разкажеш повече за кого е подходяща почасовата работа, но в различна сфера? Тоест, дали за хора, които сега стъпват на работния си живот започва за тях, или тези, които го приключват, или въобще има ли места, в които не е толкова приложима почасовата работа? Да. От поколенческа гледна точка вече разбрахме, че почасовата заетост може да бъде полезна и препоръчителна за всеки, но нека да разгледаме специфично случаите, когато почасовата заетост е много подходяща. И нека да започнем от да проследим кариерния път на един човек. Обикновено ние учим, за да придобием някакви специфични знания, с които да положим началото на кариерния си път. И именно докато учим, докато сме студенти, е първият момент, в който почасовата заетост е изключително полезна, защото тя ни дава възможност да натрупаме първия си практически опит, който е много важен, за да положим основите на кариерният си път. Ако изберем да се развиваме в насока дългосрочна трудова ангажираност и не само. Също така почасовата заетост осигурява на студентите доходи, които са винаги полезни. Другият случай, в който почасовата заетост е изключително подходяща, е за придобиване на нови знания и умения. И това е за всички поколения, за всички хора, от всички сфери на бизнес, всички индустрии. Много по-лесно е, когато искаме да усвоим нещо ново, да придобием нови знания, да усвоим нови умения, които може би нашия работодател не може да ни предложи в настоящата ни работа, защото настоящата ни работа е фиксирана в някаква рамка, ние имаме определени задачи и така нататък. Но ако допълнително се занимаваме с нещо странично, почасово, това ще ни даде възможност именно да придобием опит в нова сфера, да усвоим нови знания, умения, също така да вкараме едно разнообразие в професионалният ни живот, в задачите, с които се занимаваме, да срещнем нови хора. Така че относно тази перспектива почасовата заетост е изключително подходяща за всеки, който би искал да усвои нови знания, умения, да натрупа нови контакти и да разшири кръгозора си и да се разнообрази. Това определено звучи една интересна идея. Сега ми дойде, че почасовата работа може да бъде използвана и като вид курс или обучение. Ако искаш да опиташ дали точно тази работа е за теб, да намериш работа на проект, която е, може би, различна от тази в твоята сфера и ти така отново да се тестваш дали това е твоето, например, да бъда фотограф или да започна да се занимавам все повече социална дейност. Но това можеш да го опиташ, да се научиш и същевременно то да бъде заплатено. Така че също една различна перспектива за почасовата работа. Точно така. И това е различна перспектива както за работещите, така и за работодателите. За работещите тази перспектива именно дава възможността човек да опита, без да се ангажира дългосрочно. Защото много често ние трябва да опитаме нещо ново, за да разберем дали то е подходящо за нас. Така, ако само някой приятел ни го разкаже, какво представлява тази дейност, какви са основните изисквания, какви качества трябва да имаш, този втора ръка опит не е достатъчен, за да вземем наистина информирано решение, което в дългосрочен план да е полезно за нашето кариерно развитие, вместо човек да рискува да смени попрището си и директно да се впусне в някакво ново начинание с работодател, с дългосрочна работа, е много по-лесно, много
малко рисковано за самия човек, както и за работодателят на среща, когато експериментираме с нови начинания в почасова заетост. Това е част от подбора на персонал, например, когато проявявате интерес към таланта, може да му дадете задача, работа на проект, да му я заплатите и да разберете дали може да работите заедно дългосрочно. Точно така, почасовата заетост осигурява една сигурна среда също за работодателя, в която той бързо може да наеме качествен талант, да работи по определен проект с определени умения, за да може да прецени самият работодател и съответно служителят дали една дългосрочна връзка би била полезна и за двете страни. Предимствата за работодателя са все повече и все повече. Нека да се обърнем и към работодатели, и към таланти, че е време да се научим да дефинираме работата, която искаме да бъде свършена. Тогава и заплащането ще бъде еднакво добре за всички и работата ще бъде свършена еднакво добре за всички. Така че използвайте почасовата работа като инструменти и дефинирайте все по-добре какво, кога и от кого искате да бъде свършено като работа. Кога почасовата работа е приложима, т.е. кога да я изберем и да я предпочетем пред тази на пълен работен ден? Това е личен избор преди всичко, но кога да я предпочетем? Когато искаме да развием нови умения, да придобием нови знания, когато искаме да имаме повече гъвкавост, повече свободно време, по-добър контрол върху работния си ден и работният си график и ангажименти, когато искаме да имаме по-добър баланс между личния си живот и работата, също така когато се завръщаме от отсъствие, било то поради родителска отпуска, поради заболяване или просто поради кариерна почивка, почасовата работа е много добър вариант, плавно и без много стрес да навлезем обратно в работната среда. Също така вече споменахме и обратната страна на нещата за хора, които са преминали зенита на кариерата си и искат да се ориентират към плавно пенсиониране. Почасовата работа дава възможност за един плавен преход между тези две състояния. Сега е време да те попитам въпрос, който е свързан с твоята стихия, и това е професионалната стойност на един талант. Може ли да ни разкажеш повече за професионалната стойност и дали може да я обогатим дори с почасова работа, още едно приложение на почасовата работа? Какво е тази стойност, която ти казваш професионална? Това си е термин, разбира се, световно. Да, това е чудесен въпрос и се надявам тук знанията, които ще споделя, да са много полезни на аудиторията на Почасово, защото почасовата заетост дава изключителни възможности на човек да повиши професионалната си стойност. Но нека първо да поговорим и да разясним какво представлява тази професионална стойност. Значи, професионалната стойност е една комплексна концепция, която се определя от комбинацията между нашите знания, умения, опит, личностни качества и която отразява приноса, който ние имаме към организацията, към работодателя, към проекта, по който работим, към клиента, с който работим. Факторите, които определят професионалната стойност, са знанията, уменията, които се състоят от техническите умения, които имаме в дадена област, меките умения, като комуникация, лидерство, работа в екип и също така опитът, релевантният опит, който вече сме придобили, прилагайки тези знания и умения. Самите знания се формират също по няколко начина. Знанията, които сме придобили в съответната област, които имаме, и също така разбирането на индустриалните тенденции и на добрите практики и на това
какво предстои да се случи в нашата област, не само какво се случва и какво се е случило в миналото, но много важно от гледна точка на знание, също така на база опита да можем да определяме какви са тенденциите за бъдеще. Личностните качества се състоят от поведения като отговорност, дисциплина, адаптивност, способност за учене, креативност, новаторски идеи. Но тази комбинация от качества, знания, умения не е достатъчна за развиване на добра професионална стойност. И може да имаме тези знания, качества и умения, но да не постигаме резултати. Тогава професионалната ни стойност няма да е висока, така че резултатите и постиженията са друг елемент от професионалната стойност. Как ние прилагаме знанията, уменията, които имаме, какво постигаме и какъв е приносът към организацията на база тези знания, умения. И не на последно място, част от професионалната стойност е репутацията, която имаме, защото може да сме много добри специалисти, професионалисти, да имаме изключителни знания, но да сме изключителни перфекционисти или да не сме добри комуникатори, да не работим добре в екип. Тогава хората просто няма да искат да работят с нас и от това ще страда репутацията ни. И също така мрежата от контакти, с която разполагаме, до голяма степен подпомага професионалната ни стойност, защото не е достатъчно само да знаем да можем, но нужно е много хора да знаят какво можем и какво знаем и какви резултати можем да постигнем. И именно в тези перспективи почасовата заетост може да ни помогне много за повишаване на професионалната стойност, като на първо време нещо, което споменахме вече няколко пъти, почасовата заетост може да ни помогне да развием нови знания и умения, да се ангажираме в нови сфери, да работим по нови проекти. Тя може да ни помогне също така за подсилване на нашата репутация като изключително добри специалисти в определена област, защото почасовата заетост е фокусирана заетост. Тя обикновено е работа по определен проект, работа по определена задача и е много по-лесно да постигнем видими и измерими резултати при почасовата заетост. Също така е много по-лесно да поискаме препоръки за постиженията ни в тези проектни дейности и тези препоръки да ги включим към нашето портфолио, към нашия профил, които да повишат репутацията ни. Почасовата заетост ни дава възможност да разширим мрежата си от контакти, да се срещнем с нови хора, нови хора в бранша, в нови браншове, което винаги е изключително полезно за обогатяване на професионалната стойност. Каквото и да си говорим, обаче, като че ли талантите и работодателите искат да имат резултати. Все повече, все по-добри резултати, които ние трябва да преследваме като таланти, да ги постигаме и на база на това да ни се заплаща. Така че ще представим сега твоята книга, която предоставя 5 прости правила и е свързана с това как един талант може да получи, например, повишение. Само в 5 прости стъпки. Разкажи ни за книгата си и повечето постигнати резултати за тези, които я четат. Да, благодаря ти много. Аз съм автор на тази книжка 5 стъпки към повишението. Тя е на английски, казва се The 5 Steps to Get Promoted. И това е моят принос също така като почасова заетост, защото аз като много други милениали избрах да изляза от корпоративният свят преди няколко месеца, да се завърна в България и да обогатя знанията си и приноса си по нови начини. Единият от който е именно написването на тази книга "Ръководство", в която аз давам стратегия и насоки върху какво да се фокусират професионалистите, за да вървят нагоре в техният кариерен път. Защо избрах тази тема? Това е изключително важно, за да разберете целта на тази книга. Тази тема съм я избрала, защото през моята 20 годишна практика
аз виждах, че професионалистите страдаха най-много именно там. Независимо от знанията, уменията, които имат и резултатите, които постигат, това не е достатъчно, за да се издигнеш в кариерата. За да се издигнеш в кариерата, ти трябва да знаеш много добре къде точно се намираш в момента, как изпълняваш задълженията си, как отговаряш на очакванията, въобще какви са очакванията в твоята текуща роля и какви са начините да дадеш допълнителна стойност, защото най-важната предпоставка към израстването в кариерата, разбира се, е това да си вършим работата, настоящата си работа, не е само добре, а изключително добре и да постигаме изключителни резултати не само днес или утре или по този проект, а те да са устойчиви. Това е първата стъпка от петте стъпки към успехът, е да знаем къде се намираме, кои са нашите силни страни, кои са нашите слаби страни, къде можем да поработим, за да дадем повече стойност, за да увеличим професионалната си стойност и съответно даваме повече стойност на нашия работодател. Втората стъпка е да дефинираме много ясно кариерните си цели. Защото ако не знаем къде отиваме, никъде няма да стигнем. И тук много професионалисти също се лутат, защото си мислят, че за да се развиваш кариерно, ти трябва да знаеш след 10 години какъв искам да бъда, след 20 години какъв искам да бъда и въобще трябва да знаеш крайната си дестинация. Това въобще не е така. За да се развиваш кариерно, е достатъчно да знаеш коя е следващата спирка по пътя. Защото само следващата спирка е най-важна. Тоест, следващата крачка, която имаш да извървиш. Заради това давам насоки как да дефинираш коя е следващата крачка, която искаш да направиш в кариерен аспект на база къде са ти силните страни, къде са ти страстите, къде са ти интересите, какво ти носи удовлетворение, къде се чувстваш щастлив, къде се чувстваш полезен. Да погледнеш от тази перспектива и да дефинираш какво е следващото нещо за теб. След тази дефиниция следва да си направим план за действие, защото едно желание без план за действие си остава само едно пожелание в повечето случаи и дава много конкретни насоки и рамки как да подходим към нашия ръководител, към нашия клиент, да искаме обратна връзка, да споделим какви са ни очакванията, плановете за кариерно израстване, как да искаме помощ и как да си направим един план, как да си поставяме цели, които са измерими, които са специфични, които са постижими, които са дефинирани във времето и които ще ни отведат устойчиво към следващата стъпка. Следващата стъпка, четвърта, поред, е да преведем този план в действие, защото план без действие отново си остава само една несбъдната мечта. И петата стъпка е, след като сме приложили действията, след като сме постигнали целите, след като сме си повишили стойността, като професионалисти и като принос към организацията, е да покажем тази повишена стойност и да търсим за себе си, а не пасивно да чакаме новите възможности, които да ни осигурят тази следваща стъпка към успеха. Това звучи чудесно. Искам да ти благодаря за това, че толкова подробно ни разказа и за почасовата работа, и за 5 стъпки, с които да бъдем повишени, да разгърнем изцяло потенциала си. Бих казала, че от тук нататък има още много теми, които биха могли да бъдат разискани, но е време да се разделим и ти пожелавам успех с книгата. А посланието, което оставаме днес към всички, които са ни слушали и гледали, е да поемем контрол над кариерния си път, да потърсим почасова работа и да заявим себе си, така както искаме да бъдем чути. Благодаря ви, че бяхте с нас и до скоро! Чудесно!